търсене на класическия автомобил. Следват няколко съвета как да намерим мечтаната кола. Класическите автомобили се делят основно на три категории. Оригинален, реставриран и находка. Оригинални са колите, които почти през целия си живот са били в употреба. Били са ремонтирани, а понякога и модифицирани, но никога не са реставрирани. Класическият шофьор на такова возило е пенсионер, който е купил превозното средство като съвсем ново. При реставрираните коли няма болче, което да не е пипнато, и всичко блести повече, отколкото в деня на създаването им. Често лакът е съвсем нов, както и всичко друго, което не е било актуално. Това има своята цена. И романтичният път. Понякога те все още могат да бъдат намерени. Скритите съкровища на село, в някой забравен хамбар. Но какво точно представляват тези находки? Тези автомобили обикновено се намират в някой селски двор или в изоставени развалини. Понякога тяхното състояние е много добро, но в повечето случаи те трябва да бъдат реставрирани. Защото преди да се озове забравена в хамбара, колата е преминала през много ръце. Тези истински находки са вълнуващи, най-вече защото не е необичайно в един хангар да се открият повече от едно возила. Понякога те дори са в отлично състояние, но много по-често са свързани с доста работа по тях. Общото състояние на тези находки не винаги е лошо, ако колата просто си е стояла на сухо в хангара. Но в много от случаите плъховете и мишките намират подслон вътре в автомобила. Изгризват тапицерията и отглеждат потомството си. Други диви животни също се подслоняват в колите. Понякога пък хората откачат вратите и използват автомобила като кокошарник или нещо подобно. Това си личи най-вече по интериора. Това важи и за външния вид на колата. Дългогодишната ръжда също оказва своето влияние. Това обещава доста работа. А може ли да си я спестим, ако си купим стар функциониращ ретро автомобил? Предимството на тези находки е, че в повечето случаи получаваш абсолютно непокътната кола с всичките й части, хрома и така нататък. Разбира се, най-добрите находки са такива ценни редки коли, като Bugatti или Rolls-Royce. Особено в Америка, има сензационни находки на така наречените концепт карс. Единични бройки, създадени само за автомобилни шоу-програми, които след това трябвало да бъдат дадени за скрап. Но често това не се случвало. Затова някои хора наистина са имали късмет. Отварят хангара и намират такъв уникат, което е чудесно. Въпреки това, не ви съветваме да шпионирате в имотите на непознати хора. Ако откриете кола, която бихте искали да разгледате по-обстойно, свържете се със собственика, както направихме ние при тези две красавици. Феновете на класическите коли мечтаят за приказни автомобилни находки. Но внимавайте! Може да се влюбите в ръждясалата купчина тенекия, само ако наистина си струва. Класическият автомобил на бъдещето днес идва от една британска фирма, която вече е записала няколко истински такива в своите страници на славата. Малко коли се набиват веднага на око, както класическия Ягуар с неговите елегантни линии и необикновен дизайн. С течение на времето дизайнът на автомобила се е променял, както и при спортните коли. Първоначално е съществувало пъстро разнообразие, но днес разликите са по-малко. Това е Jaguar XKR, част от спортната традиция на фирмата с неговия 5-литров двигател с принудително пълнене V8.
Дизайнът е на Иън Калъм, скицирал и Астън Мартин Винтидж. И така, колко струва да държиш в гаража си един бъдещ класически автомобил? За тази дива котка ще трябва да похарчите около 90 000 евро. Загубата на стойността, разбира се, значително ще се повиши, но ако запазите колата достатъчно дълго, скоро ще имате един бъдещ класически автомобил. Мечтата на много мъже е поне веднъж да профучат по състезателната писта с кола на Формула 1 с 280 км в час. Но кой има достатъчно пари за това? Решението? Трябва ни нещо практично, което същевременно носи и удоволствие, и адреналин. Какво ще кажете за едно Porsche 911? Информирахме се колко пари са нужни на човек, ако иска да седне зад волана на една от най-успешните спортни коли в света. От самата си поява през 1963 година, Porsche 911 се среща в безброй много варианти. Основната концепция обаче си остава същата – двигател в задната част и независимо окачване на колелата. Най-голямата стъпка в развитието се случва през 1998 – въвеждането на воден охладител вместо традиционното въздушно охлаждане. При покупката на ретроавтомобил винаги има много рискове, които могат да се избегнат само ако целенасочено сте се информирали предварително. Впрочем, много собственици на 911 са били ентусиасти и са се грижили добре за колите си. Ние се интересуваме от модел от 1969 година, както и от този черен Speedster за 35 000 евро. Друга възможност. Това Porsche 911L с 2,2 литра двигател. Цената е 45 000 евро. Тук има нещо още по-скъпо, което обаче си заслужава цената. Този лъскав бял 911 от 1969 свети като нов след реставрацията. 65 000 евро и е ваш. От класическото Porsche 911 има много екземпляри. Тоест, за всеки джоб има достатъчен избор. Разпознахте ли го от пръв поглед? Нашата загадка няма да ви улесни. Ето още снимки, които ще подскажат нещо. Може би вярното указание е там. Сега в предаването. Отговорът на нашата загадка. Също така, ще направим един спокоен круиз в два автозавара. Загадката и отговорът. Специалистите го разпознаха. Мазерати Мерак с неговия V6 двигател беше малкият брат на Мазерати Бора и много приличаше на него. Мерак беше представен през 1972 и имаше по-малко сила от по-големия си брат, но беше с по-добра возия. Ladies, gentlemen. The magic of the past doesn't last. What we want to see is the magic of the present. The new Oldsmobile. You will be enchanted by its comfort and power. In this car, you feel like everything's coming up roses. Има хора, които се оплакват, че рекламите и колите вече не са това, което някога бяха. Ако погледнем тези две големи коли, ще кажем, че са прави. Oldsmobile беше марка на General Motors от 1949 до 1999 година. Моделът 88, най-продаваният между 1950 и 1974 година.
Това тук е Oldsmobile Dynamic 88, седан с 4 врати от 1960 година. Неговият брат тук също е Dynamic 88, но е спортно купе с 2 врати. Двете коли от четвъртата серия са на семейството на Джон и Скот Клисби. Имам Oldsmobile от 10 години. Карам го тук в района. Баща ми получи своя за 50-я си рожден ден, също преди 10 години. Голямо удоволствие да ги караш, а имат еднакви гени, еднаква година на производство. Четвъртата серия има съвсем нов облик. Карусерията вече е по-издължена, по-ниска и по-широка. Ражда се известният Linear Look. Другите промени са по-новата решетка на радиатора и задните светлини. Цялата задница бива модернизирана, а арматурното табло придобива съвсем нов вид. Американски ексцесии с нежни ресори. Тези коли бяха истински круизери с кръг на завиване, като при нефтен танкер, с жаждата на Дин Мартин и егото на Франк Синатра. Под капака на двата Oldsmobile откриваме големия Rocket V8 с 371 кубически инча, непроменена стандартна моторизация от 1957 година. Много от тогавашните коли залагат на огромни опашни стабилизатори и тонове лъскав хром. В това отношение 88 е малко по-скромен. Само овалният му стабилизатор е в синхрон с духа на времето. Който си търси днес добър екземпляр, трябва да се бръкне за около 30 000 евро. В целия свят от тази година на производство има само 50 до 60 000 возила, но доста от тях все пак са се запазили и отчасти все още се употребяват. Шофирането е феноменално. Двете коли се управляват с един пръст, благодарение на сервоуправлението. А седалките са с 6 степенна електронна регулация. Тук някои модерни коли са пас. Това е кола от 60-те години. И има електрически седалки. Страничните стъкла се спускат напълно и така не пречат на B-колоните. И колата има автоматично око, джаджа за включване на осветлението. Двигателят е V8, автоматичен, с него колата се шофира превъзходно, много е удобна. Поддръжката е безпроблемна. Части по задвижването могат да се получат лесно, но за ламарината по карусерията отнема малко повече време. Дори в Съединените щати става все по-трудно да се намерят части, защото многото произшествие в течение на половин столетие доста намалиха резервите. Но повечето части за колата могат да се получат по интернет и съвсем не са скъпи. Най-голямото предимство на класическата кола. Разходите по поддръжката не са по-големи, отколкото при ново возило. И да, подобни коли вече не се произвеждат, но това не е и нужно, докато класици като Oldsmobile на Скот пазят спомена жив. И така, Скот, с ръка на сърцето, отговори, какво е най-хубавото на това да притежаваш ретро автомобил? Това просто е страхотна кола. Хората те зяпат и задават постоянно въпроси навсякъде, където се появиш. А и колата всеки ден израства в моите очи. Мисля, че всеки ден става все по-желана. Класическите автомобили ветерани са навсякъде. Някои се употребяват всекидневно, други са ценна част от нечия колекция.
Едно е ясно, няма нищо по-хубаво от един хубав ретро автомобил. Както и от този спортен Ягуар, принадлежал някога на краля на карцера Стив Маккуин. Или този Rover P6, първата кола на годината в Европа. Разбира се, не е нужно да си ултрабогат, за да караш ретро автомобил. Достатъчно е просто да обичаш старите коли. Преводач Станислава Милчева. Текста четоха артистите Димитър Кръстев, Стоян Цветков.